Здравейте, уважаеми клиенти на фирма Speed Компютри. Аз съм Валерия Георгиева, специалист в продажба в фирма Speed Компютри. Настъпи дългоочакваният момент, в който ще изберем печелившият в нашата инициатива, която беше от 15 октомври до 15 ноември. Купи Asus, спечели PadPhone. За участие в нашата томбола се записах 14 участници, които се намират в тази купа пред мене. И сега един от тях ще спечели този страхотен Asus PadPhone, представляващ телефон и таблет в едно, с двуядрен процесор и операционна система Android 4.0. Към комплекта са включени също и страхотен стилус и оригинален кълъп на Asus. И така, настъпи дългоочакваният момент. Сега ще избера и печелившият. Този страхотен PadPhone отива при господин Васил Пипев. Закупила Asus Ultrabook от нас. А сега ще изберем един негов подгласник, в случай, че не успеем да се свържем с господин Пипев. Така. Негов подгласник е господин Евтим Маджаров. Той е закупил Asus K75. Страхотен лаптоп. И така, на всички наши клиенти, фирма Speed Компютри пожелава прекрасно прекарване на коледните и новогодишни празници. И също така, през месец декември всеки закупил лаптоп от нас получава подарък чанта и мишка, а всеки закупил настолен компютър получава подарък клавиатура и мишка. На печелившите честито, а на всички наши клиенти пожелавам само успех през новата 2013 година. До нови срещи!